Па не идете, брат. Ще влие навсякъде, разберете го. Бе, нима Божи човек е, брат, това не е да ни всички радио. Сваткам 2 пъти и всичко свършва. Не, бе. Пробвай, виж. Монах е бил Шаолин Маолин, полицай, ама не иначе полицай, не знам какво било. Колко часа е спрял? 9:31. Какво е станало тогава? Какво е станало тогава? Тогава се е скъпал с него. Не такъв знак. Разчити го, давай. Който на мене не ми се казва. Разчити го, бе. Разчити го, как ни се казва? Например, на мене ми се разгобва часовник. Така. Каишка ми се къса. Така. Колан ми се къса. Колан ти се къса. Тук в ванничките аз не мога да пипна на някакво тъм. Къса се веднага. Кажи, бе. Значи, как бе? Това е от сила. Ма ти си много силен, няма да злоупотребяваш силата си. Ще направиш някои биля. Не, въпросът ми е на мене. Да. На мене ми се късат. Защото аз не мога да си правя цигари от крътите. И аз така си правя. Аз не мога да хвана книжката да я сложа като хора. Ей, Калеко, слушай малко. Тя направо изчезва, бе. И ще се напушим, бе. Така, сега ще ти покажа картата. Я да видим те карти сега. Това е пак за началника всичко. Ти дет не им знаеш пин-кодовете. Ето е една. Колко хиляди лева има тук? Ето второ. Вградени са вътре кодове, които аз не ги знам. Каква е тази банка? Само банката. Тя е руска, бе. Банка бонус. О, Ми тя е руска банка. Тя е с такова, бе. Тя е с жетони тази карта, бе. Тя не е с пин-код. Да. Лична карта имаш ли? Да ти видя личната карта. Тя ще е фалшива ти. Това кой си? Това началник снимка си взел. Защо го носиш портфел този началник, бе? Ето на мене, който ми е даден документа. Да видим. Защото аз не трябва да си показвам. Това кой е разрешено за убил ли някой? Личната карта не трябва да си показвам. Личната карта не я покажеш, нали? Да. Няма никаква легитимация сега. Ти си такива служби. Да не си в дирекция оперативно издирал някакви такива схеми някакви. Чакай да те видя как се казва. Милен Папаризов. Баща ти как се казваш? Иван Папаризов. Георги. И защо си Иванов тогава Папаризов? Проданов Георгиев. Чакай, тук си Милен Иванов Папаризов. Баща ти е... Чакай. Чакай. Стой малко само да видя. Не, да не се объркали да са ми дали на това, къде го фанаха. Кой го фанаха? Това, къде го фанаха. Турхи е дал това, да кара души на умрелите. На друго име ли? Да бе, това е на Милен Папаризов, ама. Баща ти как се казва? Иван, тук си Иванов. О, не. Виж какъв номер са ми направили. Няма се легитимираш, ще съдат. Не, моите хора са го направили. Твоите хора. Чай да видим кога са ти го правили това. Не мога да си изкарам от тук. Ей, ти върна 40 набор, бе. Кой е на това, на 20 марта ли си, бе? Да. Бе, ти си ходиш те реликва, бе. На Екзарх Йосиф ли си в София, бе? Екзарх Йосиф, да. Как, бе? Чакай, бе. Ти стане на ген, бе. Край осветих ми та. Аз съм воден на това адрес. Осветих ми та. Ти живееш в друга квартира. Това е тайна квартира някаква, сигурно. Аз се водя, за да има нещо черно на бяло. Да, с началника къде се срещи или само факсови ти правиш тези всичко? Много работа им трябва да се знаят. Браво. Коя година е този акт? Сега ще ти обясна коя година. То не е акт, това е специална легитимация, бе, човек. Ти без това не може да справиш салтанат ти горе. Да. Така, на гара Варна при извършена полицейска проверка за установяване на самоличност, същия ни предизвика документ за самоличност. Член 6 от Закона за българските лични документи за ВДЛД. Ще разконспирират. Да знаеш. Ще разконспирират, няма да така да таковаш. На всеки няма да покажеш. Така, 3-8. Това завчера, бе, при 5 дена.
Кажи на началника, оплачи се. Какви сте полицаи такива? Ще тук... Тази джаджа не май изчезне ли е край началника? Не може да изчезне това. И това да го разчетеш този знак задължително. Аз като видя човек от 1 километър, не знам какво мисля. Моментално не знам какво мисля. Да кажи една путка е там. Мисли ли да ми удари една путка? Не мога ли да ме хахаме? Виж, питай го за някой могила да ударим мая. Ставаш, Къде има нещо сигурно. ставаш късаш едно цвете. Тук ще го даваш. Путката ти готова. Ай, кажи. Направи това момент, ще го. Мама, ти трябва. Върел говори най-хубаво, брат. Защото жената обича вниманието. Хубаво е, върви като някакъв глашатай, кажи бе, там едно момченце. Иска, виж какво има начин да се качи нещо е такова. Хубаво е, говори малко. Свърши работата. Тебе, аз ти казах. Тази радиостанция много ценна сигурно. Радиостанцията нема е. Ставаш ми един ученик, Колко пари ще ви струва това? и какви пари. Никакви пари. Ти си Божи човек, пари не можеш да взимаш. За мен тия пари, че не знам, че не знам какви. Хубаво, как пазаруваш? С тези карти двете сигурно. Какво изкарам днеска? Ще покажеш началника само. Началника навсякъде въжи да знаеш. Точно така, какво изкараш? Да пондъмниш. Стане да видим това. Ставиш това много лошо. 9.41 дете е. 9.31, да, има нещо. Ей, трябва да с това трябва толкова да разчетеш това нещо. Чакрите да си отвориш, аурите да си смажиш, защото иначе няма да можеш да четеш знаците. Това е на иврит. Аз се зареждам само с слънчеви лучи. Добре, как зарежда слънцето горе-долу? Обратно става? се получава. Обратно. Да. Измуквата. Енергията от мен, която излиза, отива при него. Неговата енергия идва. Значи ти с човека не иска да нагрее това слънце, ако не беше ти край, ще свърши. Получава се перпектум мобиле. Движение. Въжение ли си ти? Беше ли женен? Значи, почина. Сега, между другото, Кажи. сега ти си тук. Така, След това ще идиш горе. така. Налево, И надесно, сега аз вече ти нагоре, кажа, че те надолу. познавам, разбираш ли? Да ми роди нещо по-добро сега, ще кажа. Обикаляш С абсолютно. Папаризов ще кажа, сме наши хора. Ще кажа И- твоята фамилия, ще кажа, че ти си човека си казала да ми На родят нещо. тебе просто до един месец Да. няма ти трябва повече пари. Сериозно ли? Какво ще стане? На всичките няма пари, няма да пари. Ще стане, тогава ли ще свърши света? Няма да влизаш в магазин, Кой, дай се нахакаме в някакво мазе, ще умрем ли си име? С кой ще стане? събличаш дрехите, Го. оставаш ги за вторични суровини, В някакъв магазин. обличеш, да, независимо Да какво. качва с вулканки и салами и ще дава чезър. едно картонче с един пътък. Ма какъв е пътък? нарисуван, каквото искаш да се вземеш. Ага. Картончето го дават. Защото човек задължително трябва да работи по 2 часа. И какво работят там? 2 часа трябва да работиш. Там какво работят? Кой какво си избере? Това Кажи, си е- директор аз искам, бе. Това си е негова... Началник има ли такова място свободно някой? Няма никакви началници. Няма ли? Аз искам началник. Ти си началник. Аз съм началник. Тръгваш от тук... Аз ще кажа, че те познавам, да знаеш. Да. Ще кажа пари за каза нещо хубава служба да ми дадете, защото ще ме майките. Аз ще казвам учи. Очи, Белия кажи. принц. Белия принц. Покажи на това момче ножа, той много обича такива неща. Покажи му какво нещо си ти. Така. И кажи му за какво е този нож. Не, покажи му как са 10 него, човек. С те движения. Шаолен, маолен. Ама не му казвай всичко да не такова, да не го плашиш нещо. Мен не ме вкарвай за овера. Не, това не е било. Не, бе. Той евентуално, ако стане, докато е басейна нещо военно положение, да може да излезе да ги лепва. Разбираш ли? Аз го показвам само да ги плаша. Много. Голям си, братко. Направо сме положението днеска. Ако ти зелена дорета, бе. Зелена, той ската лимонка, бе. Да, бе. Тогавиш един, двама. Виждал съм то на гарата. 6. Днеска сутринта видях на гарата, бе. Той ще се раздава. И ти ги почваш. Бе, това би ден, бе, той ги измислите. Покажи му движенията, бе. Той беше майтап си прави. Покажи му за какво става. Просто там иди и покажи му 3-4 движения, дето убиваш направо и това е. Трябва да умее да се защитава
Ами да, той е младо момче, Джемил, покажи му тя